приятели, разбира се, стягаме мотофрезата, ще култивираме тук и ще насадиме доматите. Само ще показваме в момента как култивираме и след това. Целият клип ще бъде качен в YouTube канала ни, който имаме линк към него в нашия профил в TikTok-а. Влизайте в нашия профил и оттам може да влизате в YouTube-а. Който желае да гледа и да харесва. Да гледат как садиме доматите. Това ще бъде в YouTube. Да се абонират за канала ни в YouTube. Мотофреза. Култивираме градината за засяване на картофи, на домати. Така че гледайте и се абонирайте за канала ни. И очаквайте още доста клипове, дълги. Има голяма влага. Закъсняхме за саденето на доматите. Имаше голям дъжд. Има голяма влага, както може да видите. Ще покажем как ги сееме ние. Айде! Тук ли сме YouTube? После ще слагаме плуга да направим бразди за доматите.
Както знаете, садиме в касетки. Всичко сееме в касетки. Дори и картофите там. Всичко е в касетки. Насадено. Дори и расата. Касетката. Сляпото куче ни краде цялата реколта. И не изпускайте добива на картофите, ще снимаме и почваме с брездите. Ще покажем как го слагаме плуга. Разбира се, 2 пъти сме пръскали за тревичка. И ето, разбира се, правим бразда, да насадим доматките. Чака да помагаме на нашия колега, че сам не може и малко му е трудно. Колега, ти какво ще кажеш? Живот и здраве, ще видим. Ще разширим градината, вече трактор трябва да работи тук. Палиме десо. Палиме. Както гледате, изчистихме я вече. Колко трябва събра. Първата бразда. Почнахме третата бразда. И разбира се, закъснахме за гориво, приятели. Не само трябва да се кара, а трябва да се поддържа. Да му налеем малко енергия. На мотоблока.
Бог да помни, шеф. Поне да знаем, че е пълен вече. Пълен резервуар. Ще трябва да се работи, приятели. И разбира се работи с мотиката. Колегата хубави бразди станаха. Има хубава влага, разбира се. Завчера е валял. Уникални, оригинално. И да знаете, приятели, защото има много хора, когато вали, на втория, на третия ден казват, ма, то кално това, нова. Все пак тук сме на припек. И е добре, много добро. Приятели, расада е уникален, много голям расад. Расад, другата седмица ще забиваме колчията. Пак разбира се, че ще направим клипове за нашите приятели, за наши последователи. Добавете се в нашия канал. Да се абонират и да харесат. И всичко е безплатно. По принцип, когато садим ние, винаги е валежно, вали, защото Господ е с нас. Разбира се, приятели, да знаете. Това е. Да покажем расата. И пак в касети го правиме, зарад сляпото куче, приятели, да знаете. Зарад сляпото куче посадиме в касетки, защото ни ги краде.
Първата е готова. Първата бръзда. Става ли отдалече хубаво? Красиво? Става, има хубава гледка. Това искам да чувам. И втората бръзда е готова. Тук сега почваме третата. И ще почнем да правим още бръзди. Почти е готова третата бръзда. Много се кефа, защото толкова късно ги сеем. Ги садиме, ма много се кефа. Защото ще ядеме по-късно домати. И това ми е много добро. Сега ще направим още бръзди. Още една някъде. Имаме още бръзди, защото имаме още домати. Имаме И разсъд. разбира се, тук имаме чушлета. Не е станал толкова много. Ама това е. Семената. Правиме четвъртата бръзда, последната. Пак казвам, не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, да харесате, да се абонирате с камбанката, за да ви излизат известия, когато качваме нови клипове. И имаме много за показване. Ще видим първа добива от картофите. Дайки, сади се на хаза бързо, направо за привка, тега напускал. Приятели, направихме вече 4 бразди. Сега ще направим 5-та. И че няма да вече да снимаме, защото вече нямаме батерия достатъчно да напълним. И добавете се Абонирайте се за канала ни в канала и за мотофреза. да харесат видеото, Да харесат. да се абонират с камбанката, за да не изпускат нашите видеа и да очакват още видеа. Живи и здрави от нас. За вас. За вас. Чао!